Здравейте! Днес имаме честа да ви представим ревю на Samsung Galaxy S4 Zoom. Макар да носи името на флагмана на компанията, за разлика от Samsung Galaxy S4 Active, Zoom няма почти нищо общо с оригиналния модел. Корейците позиционят продукта като ултимативния камерафон и трябва да се съгласим с това. Погледнат отпред, той изглежда като смартфон, а отзад като компактен фотоапарат. Някои особености на дизайна разкриват, че това е истински хибрид. Например, капачето за батерията. Както виждате, той изглежда точно като такова на фотоапарат. Определено, Galaxy S4 Zoom е интересно устройство за изпробване. Вградената памет е 8 ГБ, но може да бъде разширена с microSD слот, който се намира от лявата страна на корпуса. Поредното доказателство, че Galaxy S4 Zoom не е просто камерафон, а комбинация от смартфон и фотоапарат, е наличието на стандартна резба за трибод или други аксесуари. Тя е скрита под пластмасово капаче, което трябва да издърпате с помощта на ногтите си. То се прикрепя изключително здраво и няма да бъде лесно да го загубите. Ако за момент забравим фото и видео възможностите на Galaxy S4 Zoom, става въпрос за напълно стандартен Android смартфон от среден клас. Той има 4,3-инчов дисплей с резолюция от 540 по 960 пиксела и двояден процесор Cortex A9 с тактова частота от 1,5 ГГц и 1,5 ГБ RAM. Както добре знаете, тези параметри са напълно достатъчни за бързата работа на Android Jelly Bean. В комбинация с Skin TouchWiz на Samsung, устройството се държи изключително добре и макар да не е толкова бързо колкото Galaxy S4 или Galaxy S4 Active, изживяването е напълно задоволително. Смартфон елементът не крие никакви изненади, затова нека се впуснем в особеностите на камерата. Както може да видите, нейният обектив изпъква, който прави общата белина на устройството около 16 мм, но повярвайте ни, заслужава си. Galaxy S4 Zoom има стандартен сензор за компактен фотоапарат и обектив с 10 пъти оптично увеличение. Спусъкът е мек и удобен и има две нива – за автофокус и за снимане. Металният пръстен около обектива, който ви показахме преди малко, има различни функции. Той може да се използва за оптично приближение, но и за бързо стартиране на различните режими на камерата. Както виждате, те могат да бъдат конфигурирани и се извикват от всяка част на менюто, което прави директното стартиране на макро или портретен режим много по-бързо. Оптичното увеличение е напълно електронно и може да се контролира както чрез сензорния дисплей, така и чрез пръстена. Според нас и двата метода са еднакво удобни. Екипът на Samsung е включил наистина много автоматични режими в приложението за камерата на Samsung Galaxy S4 Zoom. Показваме ви само част от пълния списък, но повярвайте ни, налични са режими за почти всички стандартни снимки, които любител ви направил. Все пак, ако се занимавате с фотография или поне сте наясно с основните термини, може да снимате в напълно ръчен режим, който ще ви покажем след малко. Автоматичните режими могат да бъдат разгледани и в по-компактен изглед. Ръчният режим на Samsung Galaxy S4 Zoom наподобява стандартен огледално-рефлексен фотоапарат. Както виждате, екипът на Samsung се е постарал да разработи удобен интерфейс, който може да се използва с една ръка. Може да контролирате основните параметри на снимката си в реално време и да виждате резултатите във визиора, като например скорост на затвора, бленда, светлочувствителност и други. От известно време филтрите са на мода, най-вече заради популярността на Instagram, така че няма как Samsung да пропусне наличието на филтри в приложението за камерата. Разнообразието е наистина богато. А сега може да видите няколко снимки, които направихме с камерата на Samsung Galaxy S4 Zoom. Кадрите са напълно сурови и не са минавали през никакъв фотообработващ софтуер. Очаквайте подробен фототест на Galaxy S4 Zoom съвсем скоро. По време на тестовете си открихме и допълнителна функционалност на изпъкналия обектив.
Както може да видите, той е изключително удобен за поставяне на телефона при гледане на видео или филми. Samsung Galaxy S4 Zoom определено е нишово устройство. Но ако имате нужда от добър смартфон и отлична камера с оптично увеличение и голям сензор, то надали имате друг избор на пазара в момента.